Машините в секциите в Турция затрудниха част от гласоподавателите. Причината – езикът. Повече от 5 минути отнемаше на някой, за да се справят с машината. Как ще гласувате? За какво? Какво искате да се промени? Да бъдем... Айде, по-добре да бъдем в България, по-добре да живеят хората, кажете. За това ще гласуваме. Вин мир му да, за чок-чок. Вие говорите ли български? Не разбирате? Много не разбирам. Кога последно бяхте в България? Кога последно бяхте в България? Я бих няма да си. Сександото за дина, 89-та. Не говоря български. Защо? Български гражданин съм, но 18 съм и мога да го науча сега. Какво смятате за проблемите с доставките на газ в България? Много е объркано. Русия, българските граждани. Това е голям проблем за България. Иначе още преди да отворят секциите, тук вече имаше чакащи. Първи гласът си даде Осман Мустафа. Чипа напред. Чипа напред. Вкарваме и оставяме. Вкарваме, оставяме. След кратки инструкции започна изборният ден. Няма проблем, много добре беше. Искаме нови промени. Кво ли ви харесва до сега? Какво ли? Първо да не говорим по тази тема. Защо? Не искаме да ни за тази тема. Не.